Все по-трудно е да привлечеш вниманието на хората. Съвсем естествено. Затова и решихме да комуникираме новото послание на Beck's. Brewed with only natural ingredients and an open mind. По един наистина незабравим начин. Всъщност, всяка бира би могла да каже за себе си, че има естествени съставки. Номерът в нашия случай е обаче съставката на самата марка – свободно съзнание. И за да продължим историята на Beck's както се очаква от нас, изключително, подходихме с иновативна интерпретация. Фокусираме се на съставките на марката, не продукта. Но това нямаше да бъде достатъчно силно без съответния също толкова иновативен носител. Зелен, свеж и жив, като самото послание. И така се роди една наистина огромна идея – да създадем инсталация от жив мъх с размери 5x9, колкото е най-подходящата за целите ни мегаборд локация. 100 кг специален мъх, внесен от Холандия, оформихме като отделни елементи, символизиращи съставките на марката Beck's. Иновативност, артистичност, непрестанно движение, любов към музиката и партитата. Посланието беше предадено за период от 4 седмици, като всеки елемент се добавяше като пъзъл. Инсталация с тези размери от жив мъх досега не е правена не само в България, но и в Европа. След запълването на бутилката разкрихме самото послание, а най-накрая и марката зад него – Beck's. Нито един грам мъх не е пострадал по време на този проект. Всичките 100 кг по-настоящем живеят щастливо в София.